Вагнер. Частната военна компания, чието съществуване се отричаше дълго време от властите в Русия. Една армия, която трябваше да остане тайна. Но, за да разбули тайните на Вагнер, бившият командир Марат Габидулин представя разказа си в книгата Аз, наемникът от Вагнер. Той иска да разкаже защо обвиняват Вагнер в издевателства, изнасилвания, мъчения и убийства на цивилно население навсякъде, където групировката действа. Но защо за Кремал тази наемническа армия е изгодна? Защо Вагнер е толкова важна част от въобще руските сили и как чрез нея се печели влияние? Отговорите на тези още куп разкрития ще намерите в книгата на Марат Габидулин Аз, наемникът от Вагнер.